Сердик, намираме се в музея на Левски. Отвориха ни малко тайно да влезем. Разкажи първо с какво се занимаваш, как си ти, семейството, децата, какво прави Седрик Горна в момента? Ами, в момент всичко правя, но без футбол. Не, аз в момент държи една фирма за безработници, които да търсят работа, и аз, моята компания, ги търси работа. Тоест, ти помагаш на хората да си намерят работа? Точно така. И за това си в България, така ли? Не е свързано с Левски, не е свързано не е свързано с Левски, не е свързано с футбол. Само тук съм, за да отворим някакъв офис, за да намерим хората, които имат желание да ходят во Франция, да работят за няколко различни работи и така. Когато водиш тези разговори, познават ли те хората? Сещат ли се за тебе? Казват ли, ето го Седрик Бърдон? Има които да ми познат, има които не. Принципно най-малките не ме познават, обаче малко по-стари, те ме познават. Защо си се отделил от футбола? Какво стана? Не съм се отделил, обаче в момент няма толкова време. Моята компания много ми взема време и затова нямам време за футбол в момента. Спомням си, че синът играеше футбол, докато ти беше тук в Левски. Какво стана с него? Ами... Имаш ли кариера? Не, той няма да има кариера. Той вече научи право. И по същия начин той няма време за футбол в момента. Много е трудно. Да учи право е много трудно. И за мен ми е по-важно той да свърши училище, отколко да играе футбол на много нисък ниво. Ти си му пример за по-високо ниво. Как се чувстваш сега? Днес си на гости тук в Левски. Стари спомени. Хубав подарък. От клуба Павел Колев. И отзад, важно какво пише отзад. Да. Ами, нов играч. Нов играч, да. Трябва да сваля малко килограми и годините. Не, хубави спомени, разбира се. И стадиона малко се промени. Ние сме тук много хубав музей. И нещо ми е много хубаво да става. Развълнуван си, нали? Да. Видяхме те и теб на стената. Имате с отбора от Шампионската лига. Какво си спомняш за този период? Това е, между другото, един от най-хубавите моменти, свързани в историята на Левски с участието в Шампионски. Първия български отбор, който играе. Да, първия. Вече има други, но обаче ние сме първи. Първи винаги е най-важен, нали? Да. Ами, спомнение имам много и още сега имам връзки с няколко футболисти. Още кога се видиме, говорихме за тези моменти. Те са хубави спомнения. Не само заради това, което сме свършили, но и също, защото бяхме много приятели, отбор, който играеше всички заедно, и така и още в момент, кога се видим, много сме доволни да се видим. След 9 години отново сте... все едно време не е минало. Кой ти е най-близък? Кои са ти най-близките всъщност от тези момчета, с които играхте? Вие вече не сте момчета, вие сте... Вече сме стари кучета. Ами, принципно съм се видял с Боре, защото той ми е близък приятел. И така чухме с Игор, с Люсио Вагнер. И поне още няколко по време на време се чувам. Но Пелето, да. И така че до някъде най-близък ми тук в България е Боре, защото имаме връзка поне 2-3 пъти на години. Се чувате по телефона. Супер! А какво прави Лусио? Какво прави Игор? Той Лусио си е в Бразил. И той играе футбол на плая, на пясък. На плаж, нормално за Бразилия. И Горе, все едно като мен, той си държи работа, там има бизнес. И така че и той няма време за футбол в момента. Томашич? Да, Игор Томашич. Той как е? Еми, супер е. Супер е. Да. Работи за негов фирма. За негов фирма? Ага.
Значи не сте с футбола свързани тези чужденци, които не, хората... Не. Само с бизнес се занимаваме. Това говорихме и тук с хората от музея, че ти си един от малкото чужденци, които са оставили следа в Левски. Много са играли, над 100 човека, но ти си, да го кажем, единственият човек, който се смята също за легенда на Куба. И заради мачовете, и заради твоя характер, и за харизмата, и за това, че си винаги усмихнат и си симпатичен на хората. Чувстваш ли се, да. Чувстваш ли се свързан с Левски по този начин? Ами да, по принцип този клуб ни е много важен. Как кажа? Така близък до сърцето. Много близък, да. Обичам този отбор. И феновете, и това, те постоянно са били зад мен. И затова Левски много е particular for me. Да, много. А случва ли се хората да те видят във Франция някъде, да се сетят за тебе, че си играл в Левски, българи някъде, срещал ли си в чужбина, които искат да се снимат? Имам в моята фирма няколко българи, които работят за мен. Супер. И те знаят, че бил сам футболист на Левски. Имам и, за съжаление, имам и от други отбори. Интервю за работа трябва да си в Левски, да? Но да, те понякога ми познават и това. И говориме малко за футбол и те са доволни. Е, шеф е, айде да играем футбол. Играеш ли сега футбол? Не. Не мога да. Дори с приятели така? Не, дори с приятели не игра. Няма как. Аз вече не ставам за нищо, тогава по-добре да не играя. Срещаш ли се за шампионската лига? Връщаш ли се в спомените? Мислиш ли си какво е било, как сте играли, какво беше тогава? Челси, Барселона, Роналдиньо, Вердер Бремен, страхотни моменти. Страхотни моменти, срещу уникални футболисти всичко. По това време Барселона има една от най-силни отбори, които убива в Европа. И така че ние сме играли срещу няколко легенди от футбол. Роналдиньо, Меси. И те са уникални спомени. Кой матч ти е най-близко до сърцето? Кой си го спомняш най-добре от този период? За Шампионска лига или? За Шампионска лига, да. И... Принципно влизане. Влизането? Да. С Киево? Да, с Киево. Това е най-хубави моменти в футбол, които можеш да имаш, защото влизаш в нещо, което принципно само имаш по съмнение. Да. Това е, не го вярваш. Има моменти, не сме го направи, как може така? Ние, Левски, с наша отбор, които не сме биените италианци. И беше много голям момент. Какво е да слушаш химна на Шампионската лига долу на терена, а не по телевизията? Ами не, на терена не е по телевизията. По телевизията се вижда малко по-леко, обаче то ниво е много висок. Много бързо се играе, много бързо трябва да мислиш. И това е най-хубав футбол, който може да се прави. Мачовете с Уксер, според мен, са тези мачове, които хората те заобичаха. Това бяха едни от първите ти изяви, ти вкара гол срещу Оксер, френски отбор, ти си французин и хората те заобичаха. Това ли са според тебе тези моменти, които те направиха така, ти отвориха пътя? По принцип, нали, когато си чужденец, когато идваш, това е, ти трябва да направи нещо, което е добре за отбора, не за теб. Защото те взимат, за да има повече качества или те търсят нещо. Ако идваш и почиваш, не става. Трябва да покажеш, че си добър футболист и качествен. И трябва да покажеш, че може да направи отбор по-добър. И това ми беше цел. Да играе добре. Ти успя да го направиш, да. Трябва всеки матч да си дадеш най-много, ако си добър. А понякога не си. Еми така е. Най-важното беше, всеки матч трябва да направиш най-много за отбора. И така. И това ми е бил всеки момент в Левски. Спомняш ли си първите мигове, когато дойде? Приятелски матч с Ливен, беше на проби. Да. Спомням се, да. Хората приеха те малко с недоверие. Да, аз преди това поне една година не съм играл в Франция. Само пет последни месец преди да дойде тук и не бях подготвен. Малко дебел, малко... И разбира се, когато съм дошли тук,
благодаря на Мари и на другите, които имат увереност към мен. Така ли си казвам? Да, точно така. В твоите качества, да. Благодаря на тях, защото може би никога нямаше да дойде тук без тях. И накрай ние сме имали много хубави мигове. Знаеш, има една история, която се разказва като легенда, че от Левски се обадили на Славолюб Муслин и са казали, ние взимаме Седрик Бардон на проби. И той казал, ма как Седрик Бардон на проби? Веднага го взимайте това футболист. Аз знам това. Аз го знам това. Много интересна история. Какво мислиш сега за Левски, за сегашния отбор? Гледаш ли по телевизията? Ами, по телевизията няма. Аз гледам резултатите, да. Принципно по интернет. Не са добри резултати. А понякога съм доволен, понякога много ми е гадно. Когато падат всеки път от ЦСКА, много ми е гадно. Но ги гледам. Според мен трябва да се оправят нещата. В момент има един отбор, който е на малко по-висок като ниво от тях. Обаче трябва понякога да побеждават купа, да побеждават някакви неща. И в момент нищо не побеждават и дано се оправят нещата. Защо според теб се получава така? Липса на късмет ли е? Имаше няколко финала за купата, които Левски нямаше късмет? Или пък като цяло други са причините? Така, гледах и отстрани. Нали, според мен късмет няма в футбол. Само победиш или загубиш. Късмет няма нищо вътре. Само има сърце или нямаш. Не може всеки път да кажеш, ние сме губили, защото нямаме късмет. Това не може. Трябва да мислиш по-напред. Късмет, нали, за нищо не става. Всичко, което имаш, трябва да го вземеш. Никой не ти го дава. Късмет не ти дава. Ако не вземеш, никой не ти дава. Късмет също. И така, че когато не побеждаваш, не е късмет. Не побеждаваш, защо си губил. Край. Това е важно за мен. И трябва да мислиш, защо губиме. Защо преди всеки път сме шампиони, побеждаваме купите. Трябва да има, като го казвам, малко повече сърце, повече увереност и така. Какви качества като футболист трябва да имаш, за да играеш шведски? Ти много добре знаеш това. Особено чужденец, който идва тук. Характер. Характер. Със сигурност, да. Това е най-много характера. Когато влизаш в терена, тук на Герена, трябва да мислиш, че всеки отбор, който е дошъл тук, трябва да я победиш. Ако губиш, не ставаш за нищо. Не си за Левски. Така говореше Наско Сираков, когато съм дошли тук, той винаги вика, тук на Герена никой не може да ни победи. Ако ни победи някой, вие не сте за Левски. И това беше добре, вярно е. Да. Ако не победиш всеки път, не си за Левски. Спомняш ли си го съдята Майк Райли? Да, разбира се, че Шалке. Шалке. Той ме сгони за нищо. За нищо. И Тодор Батков тогава каза едни неща. Аз си го спомням също. И той се е бил глобен. Глобен, да, точно така. Ще идваш ли да гледаш мачове на Левски? Вероятно твоята фирма, тъй като ще работи с България, ще идваш често? Да, разбираше, че идваш по-честно тук. Да. Ако по принцип трябва да почваме по септември месец, да двориме вратата. И разбира се, че ако съм тук, ще дойде да гледам матч. С моите синове, може. Искаш ли да се занимаваш пак с футбол? Понякога мислиш ли си за това? Понякога, обаче в момент имам работа, която много ми интересува и ми харесва. И нямам време много да се занимавам с футбол. Така че аз не искам да направя нещата по 50-50. Или правиш на 100%, или не го правиш. И в момент не мога да правим футбол на 100%. Затова за мен ми е по-добре да не. Така. Преди да завършим, кажи нещо за феновете на Левски, които си те спомнят, които сега се радват да те гледат по телевизията, тези, които се снимаха отвън. Благодаря за всичко.
ще моменти, които съм имал тук с тях, са били много хубави, няма да ги забравя. Седрик, благодаря ти за това интервю. Радвам се, че прие да участваш в нашето предаване. И се надявам следващия път отново да говорим вече за успехи и победи на Левски и шампионски. Да. Верти. Благодаря. Мерси.